И може би затова съм си изградил такъв имидж, по-скандален, по-уличен, но малко или много средата, в която съм израснал, просто не може да излезне от мене. Разбираш ли? Така че колкото и известен да ставам, колкото и филми да снимам, колкото и хитове да направя, колкото и дискотеки, колкото и пари да направим, аз без тази среда, която съм израснал, не мога да бъда себе си. И тя ме е направила този характер, който съм. Опиши я с няколко думи. Нали, все пак хората да могат да си я визуализират тая улична среда или детството, което си имал. В един от столичните квартали май е била, не? Да, Белите Къде? брези, да. Белите брези. Добре. Там се надявам, като умра един ден, да ми дигнат паметник, брат. Най-известният белобрезичанин. Както и да е, шегата на страна. Ще се опитам този разговор, нали, сарказма ми да го оставим малко настрани. Ами, израснал съм в, както повечето хора, повечето младежи,